Здравейте хора, добре дошли в моя YouTube канал. Не съм качвала от един месец, защото просто ме мързи. Ето ви най-простия отговор. Днес се вдъхнових, понеже си купих блокчета от Pepco и са 3 броя и мисля да нарисувам нещо като русалки, примерно подводен свят, в смисъл морето и пред след едни русалки от също вдъхновение на H2O. Така, това е една много грозна рисунка, която аз нарисувах и се водят коледни ранчета, защото с моите приятелки заобичахме ранчетата. Ето, с корени шапки. И мислех да го направя зелено, защото е като Коледа. Така. И нека да започваме. Така. Значи имам супер много бои, нали? Не са супер много, но с това ще ми трябва примерно розова боя, жълта, оранжева боя също. Ето тук ще ви изредя, за да ги виждате. И ще ми трябва синьо, цвето синьо заради морето. Само да се мера по-тъмно синьото, защото не знам къде ми е. И заради това ще взема това. Изглежда ми доста по-тъмно синьо. Всъщност това, хора, съм дълтонист, е за морето, нали? Морско синьо зелено такова. И ето това синьо. Тук да, така ще направя. Перфектно. Ще ми трябва червено, ето, за... Така. За косата на една от русалките. Лилаво също ще ми трябва, то ми е доста важно. Черното накъде без него. И цвета за кожата на русалките. Така, ще ми трябва и молив. И също така, ако я намеря въобще. Сега се връщам. Така, намерих си гумичката, която е от тази страна и от тази. Въпреки че мозъка ми заби. Въпреки че молива ми има гумичка отзад, но както и да е. Първо ще започна с самото скициране на това, което искам да направя и след това ще ви покажа. Хора, след да ви обърна, това трябва да са скалите, ето ги и русалките. Другите неща няма да ги скицирам, понеже ще си ги нарисувам с боя. Имам доста четки. Ето тук си ми е водата. Тази ми е за разнасяне, примерно по коси или нещо тънко. И най-често си използвам ето тази, която си ми е нужна. Имам още много четки, но някои съм си ги занесла и за училище. Четка. Тази е доста дебела. Тази принципно е четка за любим, но аз използвам по някой път. Тази ми е за мънички детайли. Тази ми е, примерно, нещо да пръскам, ако е за звезди, луна и такива неща. Тази ми е за, примерно, нещо друго. Не съм си определила за какво. И сега ще бъде да си донеса палитрата и да си сложа цветовете. И така, хора,
успях да си подпра така някакси да виждате какво правя. Така, здравейте! Извън платното си рисувам всичко, даже забравих да си запретна ръкавите, за да не се нацапам. Даже сега си определих тази четка и тя ми е да си слагам боя. Въпреки че червената боя изобщо няма да ми трябва в много, понеже аз ще отцвета само косата на тази. Така че ще остава ето толкова малко. Мръсна ми е водата, понеже днес рисувах това с коледните рачета. И да. Това ми е розото. Ако се чуете откъде са боите, взела съм ги от Джъмбо, но съм ги взела преди 4 почти вече години, 3-4 години. И не знам дали все още ги има. Като се замисля, това е твърде малко за залез. Това пък е твърде много. Окей, хора, объркана съм. Мисля, че това си е достатъчно. Всичко си го слагам сега вътре, за да не ги изгубя. Ето го и оранжевото. То още не се такова. Ще си взема кърпичка да си попивам водата. Вижте какво съм пили. Така. И за тук ще ми трябва повечко оранжево заради залеза. Да, хора, наблюдавате моите мозъчни клетки, които в момента действат като гръмнал бойлер. Така, ето това е за слънцето. Ще сложа жълтото. Ето. Даже ще ми трябва и за залеза, така че си е доста добре. И за косата на Рики, понеже Ема се беше боядисала в червено. Не помня в кой епизод беше. Мисля, че беше в този, който гледам в момента. Не знам. Това ще ми трябва за морето. Затова ще си взема доста от него. Ето така. Накрая, нали, ще ви покажа как е станало. Ако искате, превъртете частта, понеже изсъхнал ми е тъмно си. Превъртете частта, че сигурно доста време ще се обяснявам. Така ще го взема това нещо, че е изсъхнало. Не знам, защо така изсъхват. Но окей. После ще ми потрябва така, че ще си остава тази боичка тук. Тази забравих да си я прибера. Сега ми останаха още малко. Още тази и 2 бои, за да си завърша палитрата. Ето тук да ще си сложа доста, защото ще ми трябва и за залеза, и за всичко. От това си им даже не съм си сложил достатъчно. Така да има. Пак после, ако трябва, ще си пресипя още. Или ако ми стигне помощ. Така. Ако ми стигне, ще си го пресипа вътре в това. Така. Или лавото нещо не съм... Не. Лавото не изсъхна. Или? Не изсъхна. Вижте колко много боя изхарчих. Много съм тъпа. Така.
Не, аз ако не стана... Братле, ако не стана прасенцето Пепо, когато рисувам, просто не съм аз. Ще да кажа, че рисувам като прасе, но прасетата не рисувам. Така. Ето го това. За кожите на момичетата русалки. И за пяска, за да се че ми трябва. Може би трябват и други бои, но в последствие ще ги взема. Ето така ми изглежда палитрата. Ето вече напълних всичко. И сега ще започна да отцветявам с ето тази четка. Като сега ще ви снимам как ще отбелязвам. Така. Първо си взимам от лилавото, понеже вече съм си избрала как да ми е цветено. Хайде, лилаво, завити се. И така си слагам боята и започвам да отцветявам. Примерно, после ще си добавя към светло-синьото, след това може би към оранжевото или по-скоро ще добавя след синьото малко оранжево, розово и след това ще направя нали слънцето жълто, което е доста добре. Като стана готов пейзаж, ще ви покажа. В крайна сметка си промених мнението, за да изглежда малко по-реалистично. След лилавото ще има розово, синьо, оранжево небе и тогава ще бъде слънцето. Няма да коментирам просто колко е часа. Да. Не, аз като ви казвам, че съм топа. Не, това не е лилавото отгоре. Това е розово и синьо. Ами така, хора, рисунката фонът е готов, само тук трябва да отцвета белите частици. И мисля, че ми се получи доста добре, като готово! Така, сега ще започна... Това стана, защото бърках цвета. Така, сега ще започна с тъмно синьо, това синьо и това синьо. Ще ги смеся. Не знаех, че това може да го сътвори моя умен мозък. Но да. И така, хора. Ето го морето. Тук ще е скалата и тук ще са русалките. И рисунката е почти готова, само тук трябва да добавя птици и облаци. И съм забравила да сложа и черно или бяло за облаците, но бялото направо ще си го взема от кутията, бялото направо ще си го взема от кутията, защото сега не виждам смисъл да го слагам в палитрата. Ами така, хора, аз си избързах. Не малко, а доста. Ето я рисунката. Вие виждате тези. Ето и русалките по-близо, но не съм нарисувала много хубаво. Според мен се получи доста добре. Чао, чао!